Много се радвам на този празник и гледам, че времето не е много, всъщност е ограничено, но аз малко ще пропусна. През цялото време чувах две имена, пак никой не каза Геро. Защо и записваш ушите да ми си? Рап нация. Валдо, Тафо, Геро. Без рапърските имена, те просто ще ви се представят после. Здравейте, аз съм най-стария жив български рапър. Приятно ми да ви видя. И сега ще ви изпея първата песен, която записах през живота си. Тя се казва Рапомания. Част от нея. Какво да чакаме, пич? Нямам толкова време пред себе си, бе. Живота ми е кратък. Не може да ни изкочи някой да ти попречи. Това е Тафо. Ти! Здравейте на всички тази вечер. Работа е първият човек, е човека, от който за първи път чух първия български рап текст на български. Сега ще ви кажа къде беше. Не съм пял преди това. Аз съм го скъсил малко това. Нищо, добре. Давай тогава. Момент, стоп. Не, първият български рап текст на български, който чухме, това беше... Не този. Не този, да, не. Сега искам да го кажа. Бавно към нас пристъпва тя смъртта и бавно ни обгръща с мрак и самота. И с този ковчег не ще си ни спасим. Не станем ли едини, не станем ли добри? Послание към вас, но сега хора от бъдещето на майката земя. Ай ще го виж, бре! Първият рап текст на български. 1987 година. Геро го знае, Геро после. Не, пич, искам да си спомня моите работи, че после начака и голямата изненада. Пичове, аз съм много горд, че бургазли в момента показаха няма такова качество. Бургас пак е номер едно! Благодаря специално и на Пловдивското представяне на ударната група. Димчо, нека си малко. Добре, нека да започвам аз. Давай, пич!